Здравейте, приятели, от мен Цветан Радушев. Записвам това видео отново, просто за тези, които са го видяли в другата група на Марийката, просто защото там нямам право да правя реклама. Видеото там е с информативна цел, както ще бъде и тук. Искам да съобщя на всички, че ще правим голямо безплатно обучение в София по e-commerce в залата на Softuni. За 250 човека, ще бъде безплатно за всички. Тези, които са записани предварително, са с предимство, защото местата са ограничени. Датата е 14 януари, залата е Softuni, лекторите ще бъдем аз, Цветан Радушев, Геомил Георгиев, Борис Гичев. Ще има изненади за всички. Ще говорим за OpenCart, за Magento, за Shopify, за това как да докарате трафик, как да намерите свои собствени доставчици, как да оперирате с тези неща, как да ги осчетоводите. Дискусията е много дълга, обучението ще бъде кратко и ще бъде част от една голяма поредица от обучения. Може би ще направим и безплатен курс в Softuni, който ще продължи няколко месеца. Но ще видим дали има и достатъчно интерес. Това е и самата идея на краткото обучение по e-commerce. Да види дали има достатъчно интерес. Искам да ви помоля, ако това видео ви е харесало, ако вие се чувствате съпричастни към тази общност и искате също да дойдете на такова обучение, да го споделите с приятели, да го сложите на стените си, да го харесате, да го сабскрайбнете, за да можете и за в бъдеще да получавате информация. Ние ще качим на страницата на smpro.net/events, кога ще бъде евента. Пак повтарям, той ще бъде безплатен, ще има бонуси, изненади за всички. Ще бъде точно ден след днес семинарът на Юри Тонкин, на 14 януари, в неделя. Това е всичко от мен за сега. Благодаря ви и успешен ден!